Очаквахте ли толкова силно представяне на Нюргюл Салимова в Азербайджан на световната купа да стигне финал и да играе тайбрек за златния медал? Ами, по-скоро се надяваме от такова представяне, отколкото да реално да очакваме, защото всички състезателки, които се класирали за тази световна купа, заслужават да стигнат най-високите позиции. Разбира се, се надявахме Нюргюл да успее да постигне този резултат. Някъде малко с късмет, някъде с много професионална игра, но за щастие успя да се класира и се бори и сега. На финала Салимова среща Александра Горячкина. Как играе тя на Rapid и на Blitz и по-големи ли са шансовете на Салимова в по-кратките контроли днес? За Горячкина, за съжаление, не мога да кажа как играе Rapid. Те малко приличат и двете състезателки, според мен. Много сериозно се отнасят към самата партия, много концентрирани. То се лечи и по Нюргюл, и по Горячкина. Нюргюл на бързи контроли, точно този турнир се представя абсолютно страхотно. Особено прави впечатление нейната партия с Музичук. Първата с Черни, където абсолютно хладно кръви прояви, така че всички шансове има, да се надяваме, че всичко ще бъде наред. Обичайно в шахмата младостта и активната агресивна игра помагат в по-късите контроли, така ли ще бъде и днес? Тук не бих казал, че агресивната игра винаги помага. Да, на блиц по-скоро, колкото по-агресивно и колкото повече изнаш противника е по-важно, но да вземем, че първата партия на Рапидата играе с контрола 25 минути, което да се води като Rapid, но за един шахматист е достатъчно време и ако се играе агресивно, но в същото време не е много коректно, това ще предизвика проблеми. А как всъщност Салимова прогресира толкова много в шахмата? Мнозина я помним като световна шампионка при момичетата преди години, но сега вече се легитимира и като част от световния шахматен елит при жените, при професионалистите. Според мен тя прогресира почти на 100% благодарение на своите усилия, на своето трудолюбие, защото, честно казано, аз от много време не съм срещал хора, които да отделят на шах толкова много време, толкова да са заинтересувани в напредване. Тя готова да тренира шах когато и да е и по всички аспекти на играта. Какъв тинейджър беше Нюргюл Салимова и каква беше като дете? Как течеше подготовката и в клуба Бургас 64, където тя тренира от години? Да, аз я тренирах, когато тя беше района между 11 и 14-15 години, примерно този промеждутък. От тогава насам сме по-скоро приятели. И тренировките, ние правихме едни лагери, тренирахме редовно през седмиците, много време отделяхме на дебюти, но за мен лично най-голямото качество, което Нюргюл притежава, е контрол върху емоциите си, защото женският шах е една така малко специфична тема и когато, например, остава малко време или има някакви ходове по-активни, които иска човек така да ги направи, Нюргюл може много коректно да оцени ситуация и да вземе правилното решение. А кое в играта на Нюргюл Салимова кара хората не само в България и по света да се вълнуват и да са съпричастни на успехите й? Точно този турнир, за мен, тактичното и виждане е просто невероятно. Особено, още веднъж ще повторя за тази партия с Музичук, но та беше абсолютно впечатляваща с жертва на топ на P8 и след това матова директна атака срещу бившата световна шампионка и много впечатляваща партия. С достигането до финала на световната купа, Нюргюл Салимова си спечели квота за турнира на претендентките до година. Какво представяне можем да очакваме и там? Абсолютно всякакъв резултат най-добрия може да очакваме, защото виждаме, че Нюргюл прогресира и полага усилия. Естествено, подготовка към такъв турнир, като турнир на кандидатките, то ще отнеме специална подготовка, още повече усилия, още по-специфични, може би, методи на тренировките. Но зависи от положените усилия, но разбира се, че тя може всичко. Хората в България и по света са склонни да се ориентират в събитията и дори в спортните събития, четейки ги понякога като приказка. Коя приказка ще бъде актуална за Нюргюл Салимова и световната купа? Приказката за пепеляшка, приказката за момичето, което само успява въпреки всички пречки наоколо, или някоя друга история? Това е интересен въпрос. Аз бих казал, че по-скоро Нюргюл се пише своята приказка и ще се отличава от всички други.